I'm Nikolai Stoylov, and I play a bunch of different roles in Call of Duty. Most known one is the Minotaur. Той е митичният Минотавър и влиза в още десетки други роли в най-продаваната видеоигра в света – Call of Duty. Българинът Николай Стоилов е един от 12-тимата топ актьори, участващи в геймърския хит. Прави го от години, като влага целия си професионализъм и отдаденост в работата. This area has been looted. Okay, Axel, call it in. All right, let's play! Участвам с голям ентусиазъм в най-продаваната игра в света Call of Duty по няколко причини. Първо, това е актьорска задача, актьорска работа и ние като актьори и творци трябва да бъдем готови за всичко, дали си пред камера, дали си зад микрофон. Това всичко е актьорско майсторство и това е много вълнуващо и очаквам с нетърпение от мен всеки път. Също така в тази индустрия, гейм индустрията, актьорското майсторство е много предизвикателно за мен, защото режисьорът ръководи, обяснява ти ситуацията и действията в слушалките ти, не си сред тази обстановка със съответния реквизит и трябва да реагираш с твоето въображение. Представяш си, че си на бойното поле или в самолет или каквато е сцената и когато чуеш акшен, започваш да говориш съответните линии, реплики или викове и каквото е там необходимо. И не на последно място е винаги тръпка да бъдеш в най-продаваната, най-големия хит в света игра, такава каквато е Call of Duty. Николай е първият чужденец в Светая светих на британските театрали, Академията Гилфърд, и първият българин в ролята на Хамлет на английска сцена. Ученик е на Джереми Айронс и в САЩ на сър Кенет Брана. За главната роля във филма Дъждът на Лана печели наградата Тими за най-добър актьор на САЩ, а кинокритик го титулува като следващия Джеймс Бонд. Странно надареният българин е от малкото холивудски актьори, които запазват духа си бодър по време на съкрушителния за индустрията локдаун. По време на пандемията, когато всичко беше спряло, духа ми поддържаха моите любови и страсти. Любовта ми към музиката, към изкуството, любовта ми към литературата и естествено моето семейство. Заниманията с моята дъщеричка, било то на закрити врати или на открити площадки. От много време не бях имал време да се отдам на пианото. Винаги в живота си съм свирил на пиано и по време на пандемията, като че ли това беше толкова нормално и изпълващо душата и позволяващо ми да върна и да усъвършенствам моите умения в музикалното изкуство. Да, и спорт. Спорта беше голяма част от това наистина затворено време. Николай живее в Лос-Анджелис, на гърба на хълма с надпис Холивуд, заедно с съпругата си Вяра и дъщеря си Ирина. Както всички колеги, очаква с нетърпение да заработят филмовите продукции, които след локдауна са все още на стендбай. Но ако можеше да избира... Желая да участвам във филм, който да бъде уестърн, кълбойски филм, в който да има сериозни сблъсъци на доброто и злото в лицето на характери като Уайт Ерб от Tombstone, Хамлет, Разколников от Престъпление и наказание. Но, както обичаше да казва Алф, може да започнем и с нещо по-просто. Един филм за един от най-трудните, впечатляващи и атрактивни спортове – ските. Желая ви много, много по-прекрасна година от всички изтекли в близкото минало.
asked HQ to send me operators I could trust. Well, looks like they're here. So let's do this! This area's been looted. Okay, Axel, call it in. All right, let's play!